съветници, уважаеми господин Жечев, уважаеми господин Атанасов, уважаеми господин Йорданов, уважаеми гости. Днес провеждаме заседание на Комисията по устройство на територията, благоустрояване, законност, обществен ред, екология и туризъм. Комисията ще бъде водена от нейния председател, госпожа Светла Николова. Присъстват трима от членовете, така че имаме законния брой общински съветници, за да проведем заседанието на комисията. Заповядайте, госпожо Николова, да прочетете дневния ред. Благодаря, госпожо председател. Покана на заседание на постоянни комисии, устройство на територията, благоустрояване, законност, обществена екология, туризъм на 23 януари 2025 година, 14 часа дневен. Първа точка. Докладна записка относно приемане на наредба за изменение на наредба номер 1 за осигуряване на обществения ред, осъществяване и поддържане чистотата в личните дворове и обществените места на територията на община Шабла. Вносител е господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Втора точка. Докладна записка относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Шабла. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Трета точка. Докладна записка относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за условията и реда за записване, подписване и преместване на деца в общинска детска градина с изнесените и групи в населените места от община Шабла. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Четвърта точка. Докладна записка относно одобряване подробен устройствен план за застрояване за поземлен имот 83017.55.667 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Шабла, община Шабла. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Пета точка. Докладна записка относно разширение за изменение на подробен устройствен план за регулация и застрояване в обхвата на УПИ Римско 2, квартал 10 по плана на селищно образование Къмпинг Добруджа, град Шабла, община Шабла. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Шеста точка. Докладна записка относно годишен отчет на доклад на Комисията за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни при община Шабла. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Седма точка. Докладна записка относно одобрение на проект за допълнително споразумение към споразумение за партньорство, регистрационен номер РД 23019906 ВН на черта от 27.9.2023 година за подготовка и изпълнение на дейности на черта мерките от одобрената концепция за интегрирани териториални инвестиции номер BG16 FFPR003 на черта 2.001 черта 0123 Варна, град, отворен към морето, културен, туристически, образователен и здравен център с грижа за хората и двигател на устойчивото развитие на Североизточен район. Внася господин Мариан Жечев, кмет на община Шабла. Колеги, има ли някакво предложение за други точки в дневния ред? Достатъчно са днес, който е за този дневен ред, моля да гласува. Благодаря, приема се. Пристъпваме към първата точка от дневния ред. Докладна записка относно приемане на наредба за изменение на наредба номер 1 за осигуряване на обществен ред, осигуряване и поддържане чистотата в личните дворове и обществените места на територията на община Шабла. Наредбата е пред вас, колеги. Докладната записка, решенията, мотивите за приемане на наредбата и справката за това дали са постъпили предложения по член 26 алинея 5 от Закона за нормативните актове към тази наредба. Предполагам, че господин кмета за това. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници, във връзка с измененията основно в Закона за шума е необходимо да бъдат направени и съответните корекции на наредбата за осигуряване на обществен ред, осъществяване и поддържане чистотата в личните дворове и обществените места на територията на община Шабла. Описани са задължителните промени, които трябва да направят.
И в докладната с мотивите и в решението няма да цитираме едно по едно кои са. Мисля, че нормално е да бъдат направени корекции в съответно актуализиране по-скоро на наказанията, които се налагат с тази наредба, предвид това, че старите в това бяха доста ниски. Мисля, че и това е описано в докладната като решение. Ако имате някакви допълнителни въпроси, може да зададете към датата на изтичане на срока за обявяване на тази промяна в наредбата. Няма постъпили предложения за някакви други корекции. Само една, може би, на втора, трета страничка, мисля, че това е грешка печатна. Пременция, тук трябва да е превенция. Да, превенция. Да, превенция. Така, ако нямате ли забележки или въпроси, предлагам да преминем към гласуване. Само да попитам, като с всички изменения ще не бъде подадена тази наредба номер 1 в книгата, като за да може да прочетем всички, тъй като аз лично нямам цялата наредба, нали, с новите изменения. Най-малкото има на сайта на общината, ако е необходимо да се... А иначе след като бъдат направени и влязат в сила корекциите, в актуален вариант отново. Да. Благодаря за което. Колеги, който е за, мога да гласувам. Против, въздържали се, няма. Благодаря. Така, втора точка от дневния ред, докладна записка относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за определение на администрирането на местните такси и цени на услуги на територията на община Шабла. Предполагам, че господин Жечев пак ви ще вземете думата по тази наредба. Аз също съм тук. Да трябва да става. Добре. Айде, последното, това сега ще взема. Има един сериозен проблем, който се наблюдава не само в нашата община, а в общините по Черноморието като цяло. Предвид това, че в останалата част на страната детските градини функционират с основно натоварване между месеците септември и май, края на май. През останалите месеци, юни, юли, август, наречените летни месеци, много детски градини в градовете и не само в градовете, излизат в планови ремонти, формират се сборни групи, сборни детски градини в съответно по квартали и така нататък, но това е техният проблем. Нашия проблем е такъв, че при нас основно се наблюдава повишаване посещаемостта на децата в летните месеци. Предвид това, че голяма част от родителите, които се грижат за децата си през другото време, през лятото са заети. Освен това има и един поток, който той е съобразен с географските недадености, с това, че Шабла и общината като цяло има много къщи, които се използват като така наречения втори дом през лятото. Има и деца, които всъщност родители, които и желаят децата им да бъдат включени в детските градини, а ние не можем към момента, към сега действащото законодателство, да им осигурим тази възможност, понеже знаете принципа на бюджета с така наречените
единни разходни стандарти на база брой дете се определят не в това, не ежемесечно, а 2 пъти годишно и времето е в началото на годината и в началото на учебната година в септември. На практика, даже да запишем такива деца и да са 2-3 месеца при нас ние не можем да получаваме субсидия за тяхното отглеждане в детските градини. На практика се получава така, че и особено след въвеждането на безплатното образование в детските градини, се получава така, че наистина разходът не може да бъде възстановен. Затова правим промяна в тази наредба с така наречената сезонна услуга за отглеждане на деца в общинската детска градина и изнесените групи, като се определи месечна такса в размер на 470 лв., което е реалната издръжка за предоставяне на услугата. Ако има деца, вече ще вземем допълнително решение дали е необходимо да разкриваме сезонна група в някои от селата, по-скоро някои от селата, разбирам Крапец, или не, ще работим само с основната детска градина в Шала. Това е проблем, който много години стои на дневен ред. Колегите в морските общини, в общи линии различно имат, различни решения имат на въпроса, но за съжаление централно не е решен. Ако имаше възможност за определение, примерно според посещаемост, по-често за определение на субсидирането на заведенията, може би нямаше да има такива проблеми, но за да го решим така съществуващия, трябва да вземем това решение. Не, имаш нещо? Не, нямам какво, разбира се. Благодаря. Мисля, че това беше. Искам само да попитам. То може би е в следващата точка, защото нали, че ще има и възможност за събота и неделя да се организират някакви занятия. Като възможност. Тази възможност си е предвидена в закона. А ние в момента правим изменение, което засяга само сезонните групи. Не правим друго предложение. Не знам какво имате предвид. По-скоро другата. По-скоро другата. Да, но в другата наредба може би ще го коментираме. Иначе това е платена услуга, защото е извън наредба 3, която е за предучилищното образование, т.е. тя е извън държавния образователен стандарт. Просто ползваме тази възможност, която дава закона, да се откриват и сезонни групи в детските градини. Фактически децата се остават записани в основното заведение, където се учат, по принцип, било то в София, Видин, Каспичан, Сандански или някъде другаде. А при нас сезонност, като в общини частни забавачи. Точно така. Да, частно забавачи. Въпреки всичко е добра идея, мисля, че никой не би бил. Много затруднения имаме през годините. Да, така че ще го лесни много почиващите, които са тук. Не почиващите, по-скоро те са живущи, да, друго. Също така много деца има, които лято карат тук при баби и дядовци или при други родини. Така че е вариант, който факт е, че при малко деца, примерно едно-две, винаги сме правили някакви компромиси, без да възстановяваме разход, но няма как да се издържа. Много добре имате предвид, че територията не е такава, през годините са закупени и ще продължават да се купуват много имоти и лятно време много преливава тук, като момчече. Това беше необходимо да се направи, за което ви приветствам. И цената според мен е приемлива. Тя е изчислена на база разход. Тук никой не говори да се стават някакви
увеличава и така, просто не може да се поемат разходите за тази дейност. Добре, колеги, има ли други въпроси? Ако няма да преминем към гласуване, който е за. Благодаря ви. За продължаване. Напред от дневния ред. Доклада на записка относно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за условията и реда за записване, отписване и преместване на деца в общинска детска градина с изнесените групи в населените места от община Шабла. Предполагам, че... Не. Да, нека ви ще вземете дума за тази докладна. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, това, което налага промяната на тази наредба, на практика е нашето желание да открием сезонна група. В тази връзка обаче, четейки съществуващата в общинска наредба за детската градина и за нейните изнесени групи, установих, че има стари текстове, които не са съобразени с нови промените в Закона за предучилищното и училищното образование и с наредба 3 за предучилищното образование. Най-общо тези текстове са във връзка с това, че задължителното предучилищно образование започва от 4-годишна възраст, а в нашата наредба и в предишния вид на закона е било от 5-годишна възраст. И вече от тук следват едни други промени на думички, на текстове, които просто съм използвала случая, че така или иначе въвеждаме понятието сезонна група и да усъвременим всички текстове. Това е цялата идея на промяната на тази наредба. Усъвременяване на текстовете според закона. Ако не се съберат 12 деца в сезонната група, това, което съм заложила в това е, че за да се открие група, тя трябва, и по закона е така, трябва да има минимум и максимум деца. И ние с господин Василев, той като смята там разходите, които ще възникнат, ако се сформира отделна група, стигнахме и като имаме предвид по принцип колко деца е целесъобразно да са в една група, стигнахме до този извод. Други въпрос е, че ако децата са по-малко, те биха могли да бъдат част от друга сборна група в училище, в детската градина. в основната детска градина, ви тук говорите и за изнесени. Да, точно. Така че пак е според обстоятелствата и според интереса. И аз лично смятам, че опита ще ни покаже, може да се наложи следващата година пак да променим наредбата, в зависимост от това какъв е интереса и как се вземат решения по този въпрос. Но това, което може би е важно, е, че директорката на детската градина приема тези изменения и казва, че може да се справи с организацията на такива деца и такава група, ако се стигне до сформиране на група. Казва, че има достатъчно проблема в други общини, например Созопол, че те нямат места, а ние в нашата детска градина в Шабла през лятото имаме свободни зали, където може да се помещава. Така че... Само през лято. Моля? И не една само група през е лято. свободна цяла. Точно така. Да, и някоя във връзка в параграф 2, член 5 се изменя така. В член 5 общинската детска градина могат да се организират почасови, съботно-неделни и сезонни дейности, като допълнителна услуга по отглеждането на децата по желание на родителите. Тоест, тук, ако това се случи някъде в наредбата, има ли го регламентирано как ще се случи, смисъл като заплащане допълнително ще стане? Как ще стане това? Сега по отношение на почасовите и съботно-неделните дейности, до сега по часови дейности детската градина има опит в това. В организиране на часове по руски език, например. А пък съботно-неделни не е имало интерес към съботно-неделни. Така че това, аз съм го оставила, то е част от предишния член 5. Сега мога да ви кажа
как се е променил. Моята идея е друга, Да. че ако има желаящи родители за събота и неделя за някакви по-частно допълнителни мероприятия, там тази услуга, тя е допълнителна, тя няма да бъде към въпросните, примерно 470, пък може и дори към момента, да не е само през летните сезони. Не сме го регламентирали, Ама нямаме такава цена. Хубаво е да се измисля, да се включи в наредбата и този Хубаво е, регламент. да, съгласна съм. То Не има сме като го- опция, Да. трябва да има и нали, Да, регламента но как. не е помислено. Да. За напред може да се направи. Да, а точно това имах предвид, че има несъвършенства все още Да, в да. тази наредба. За годишно, ако има родители, които искат да се оставят дечицата събота и неделя, нали? Ако така? се организират, да Ако има... се организират. Но щом и лятото може да се организира, може да се организира и Целогодишно. целогодишно. И трябва да има наредба, която да казва, това е допълнителен разход и ангажимент на хората, които Така участват. е. Както е задължително някакъв пак санитарен минимум, защото нали, За За персонала. 2 деца да организираш учителки. Да. Въпросът е да се... то може би с персонала ще бъде най-лесно, ама с режими, с топлене, с Да се хранят, да стана. Нещата не са нали Те може да са по часове, може да само за 2 часа нещо да се случи, не е цяло, нали, като цяло ден. Да, в интерес на да ги истината, нахранят. понеже в закона така вървят заедно тези дейности. Сезонните вървят с почасовите и с съботно-неделните, затова и текстът тук е такъв. Да, Но да. наистина не знам да имам интерес към съботно-неделни дейности. Нали да го включим, го Разбирам, регламентираме. съгласна съм, да. Пропуск е, съгласна съм. Добре, благодаря. Да, ще си го бележа да го мисля за година. То може да има някои родители да искат през нощта да ги оставят. Вече някой не разреши това. Пансионни от понеделник до петък. Да, седмична детска градина. Има и такъв вариант, да, седмична детска. Седмично. Много хора се оставят. Да. От понеделник до петък. Много сериозно така. Да, съжалявам. Това наистина ще го мисля за напред. Не е тук, не е тук. Да, така са обсъдили най-вероятно. Колеги, други въпроси към тази точка трета? Ако няма, да видим към гласуване. Който е за, няма да гласува. 3 за, няма против, въздържали се. Благодаря ви. Точка четвърта. Докладна записка относно одобряване на подробен устройствен план за застрояване за поземлен имот 8-17, точка 5.5, точка 6.6.7 по кадастралната карта по кадастралната регистра на град Шабла. Така. Колеги, предполагам, че сте се запознали с цяло с докладната, няма да я зачитам, това ще отнеме доста време. Става въпрос за имот в град Шабла, където РДД-то, ако кой ще архитекта не го виждам, не знам. Продължете ви, ще така е докладна ли? Господин Мариан Жечев. Да, става думата на господин Мариан Жечев. Не стоят седма тук при нас, Да. да се говорят. Да. Няма да. Така, транспортен достъп до имот поземлен имот 81-18-95-6-6-7. Това са терени, които са съпътстващи дейности всъщност, да бъдат определени за така наречения комуникационен навигационен център на ръководство въздушно движение, радара, който те си изградиха. Постъпило е заявление от ръководство въздушно движение, съответно градоустройствена основа за промяна на предназначението трябва да бъде дадена на територията към момента е земеделска. Трябва да стане организирана с начин на правилно ползване, терен за специално предназначение и така. Транспортния достъп.
е осигурен от съседния поземлен имот 83017 5597, държавна публична собственост. Общия устройствен план е отредил терена, иначе отстрани горска територия. Дейностите, които от тук нататък се развиват, казахме, съпътстващи тази дейност, без изграждане на някакви основни такива допълнително навигационни съоръжения, а по-скоро съпътстващи такива, поне такова е намерението на ръководството логично движение, което се споделили с нас. Тук достъпа на вода. Да. Той беше само, че за други има. Този, който те закупиха от нас. Да. И не предстои смяна статут на земята. На предназначение. Не предназначение. Колеги, не знам, вие имате някакви въпроси. Мисля, че РДД е все пак. Ами, Не знаят какво правят. трябва да преразкажем, че РБД инвестираха в това съоръжение не защото така много искат. По-скоро изпълняват задача, която България поема като страна членка на съглашението за свободно въздухоплаване и съответно сигурно такова. Всички самолети, които преминават над територията на България в момента, заплащат такива такси, които държавите членки на това съглашение са длъжни. Процент от тях да влагат за сигурност. Трафика наистина е много голям. Предвид това, че въздушното пространство над Украйна и Русия почти не се използва гражданска авиация, сигурността на полетите, които преминават над България, е особено важна за ръководство въздушно движение. Всъщност това е работата. Затова се монтираха тези радари в три точки в България, една от които е Шабла, едната от които е Шабла и в случая първо Министерство на отбраната отдели терен, в който да бъде изграден радара. Всъщност те първо закупиха от нас този имот, после в Министерството на отбраната изградиха радара в имота, който придобиха от Министерството на отбраната, в имота, който закупиха от нас. След като преминат тези дейности, ще имат обслужващи такива комуникационни център помещения с тези показатели за застрояването, които са описани в решението. Така, благодаря, господин Жечев. Колеги, предполагам, че не допълнително други въпроси. Да преминем към гласуване. Който е за, може да гласува. Против, въздържали се няма. Благодаря ви. Точка 5. Повторна запис относно разрешение за изменение на подробен устройствен план, план за регулация и застрояване отпада на част от УПИ Римско 2, квартал 10 по плана на селищно образование Добруджа, град Шабла, община Шабла. Искане от възложителя Клопия 66 Дъна Симонова с входящ номер от 901-1 от 9.12.2024 година за допускане, изработване и изменение на подробен устройствен план за застрояване в УПИ Римско 2, квартал 10 по плана на селищно образование къмпинг Добруджа, Шабла, община Шабла. Предложението за изменение на подробен устройствен план за регулация предвижда урегулиране на поземен имот с идентификатор 83017.55.371, така че регулационните линии да съвпадат с кадастралните му граници.
С изменението ще се определи вида на застрояване и устройствените показатели съгласно правилата и нормативи за прилагане на общия устройствен план на община Шабла. Във връзка с гореизложено, това Общински съвет Шабла да вземе следното решение. Да зачита ли, колеги? Смисъл ми. Така. По-скоро се разясни. Да, по-скоро аз господин Жечев спомнах след Регулацията на къмпинг Добруджа е изготвена през далечната 2006 година, ако не лъжа в момента. Приложихме и всъщност карахме в кадастъра малко по-късно. Но до приемането на общия устройствен план, дейности, които трябваше да бъдат свързани с тази регулация и съответно с промяна предназначението на имоти, нямаше как да бъдат процедирани, предвид това, че голямата част от къмпинг Добруджа беше горски фонд. След влизане в сила на общия устройствен план има възможност вече за собственици на горски терени, които изолацията на къмпинг Добруджа предполагат да бъдат променени в урегулираните поземлени имоти. Съответно, тяхното предназначение да бъде променено по-скоро от горски фонд да станат такива за застрояване. Такова е и предложението на собственика на този имот, Калатия 66, с указаните съответно норми за застрояване, които са предвидени в ОК1 на общия устройствен план, курортен комплекс в зелена среда, описани са и това е една, може би, от първите доклади. Ние очакваме последващи такива, които собствениците на имоти да променят предназначението от горски фонд в съответно такъв начин на трайно ползване за застрояване. Може тук собственик е собственик на сградата, а земята и на земята. Щом прави промяната, вече е станал. Щом прави и промяната, вече е станал. Да, но тук нали никъде не Сградата къде е между ресторанта и той не може да между купи ресторанта и документация. къщите. Там каква сграда е? Не може И аз да това питах. не може да И сградата до бившите почти там беше, те имаше бунгала надолу, това беше единственото тухлено. Светли огънището едно време, тъй знам в режим на Светли огънището, там на времето беше направил един ресторант. За тая сграда става дума. И после наследници фирмата Галатия 66 придоби земята от горското и съответно сега иска да промени от горското да стане урбанизираната. Това е ясно, господин Кметове. Ясно беше. Но тъй като не видях документация. Но няма как да закупи терена, ако няма сграда. Да. Не, но някак сега имота колко е голям? 1 декар ли, половин ли е 100 път? На мен нищо не ми става ясно, ако на вас е ясно. Нали виждаме сградата, Това е пропуск. ходите на място да я видя. Това е пропуск, че не е Да. ясно. Тук може да дадете само, нали има и както аз го прочетох, точка 5, точка 371 и толкова не виждаме. Колко, каква е площа, да? Каква е площа, да. 5800. Това си права. Еми, Аз само... не видях и документ. Скица е необходимо. Ами сигурно има, ама нали, Не, разработката е виждам, но те иначе. може да донесат долу, няма. Еми, Съгласно правилата и нормативи за прилагане на общо устройствен план на община Шабла, устройство на зона ОК се променя в ОК1. Курортен комплекс в зелена среда в зона А съгласно ЗУЧК и на община Шабла. Тоест, защо от ОК се променя в ОК1? За зона. Ама, Само да вметнеш, че таблицата има имот е 405 квадрата. да, защо долу 405?
Но Не, в решението Кое е 405? квадрата долу. пише го в синято, тук така вкара в таблицата. Аз го виждам, че го Но пише, ама... иска да кажа, че в решението не е описано по-подробно. Ами в решението тук сградата колко е? И тя е... Колко? Да приемем, че 200 квадрата ли? Колко е? Ама не променя предназначението на сградата. Добре, но ако... Променя предназначението на земята. Аз разбирам, че променяме, но нали трябва? Иначе така... Иска да кажа да комплектовам, вие малък за собственост на Разбира се. сградата, Тези ма неща. Значи има ги тия неща. Сигурно ги има, Просто да ги преди прилагат. прилагате, нали, гледате и просто не задавам излишни въпроси. Това е така по принцип. Аз разгледах и табличката, но Да. има разлика. Това не се ли представя към докладната? Няма? Не, Само това е скица, докладната да. с Да, схема. с скицата. Благодаря. Добре, ще представя. Значи, ние сменяме статута от горски в ОК. Урбанизирано. Не е Така. ОК. ОК е по обществен план. Начин на трайно ползване за застрояване, за жилищно строителство. Да, това е съответно ЗУЧК, но ЗУЧК е преведен по на община Шалто. Значи ОК и ОК1. ОК1 е в зона А, нали не бъркам. А ОК е останало. Да, но И там максимум е 7,50, а в другите е 10. а в общия устройствен план, това този терен как е даден в нашия общ устройствен? Едно. ОК1. Влиза в зона А. Тук има една синя чертичка така и аз и това го гледам. До тук е зона, има една такава. Тя си има... Има 100 метра отбелязано, там е си начертая 100 метрата зона. Да, ама тя, Цветли, тя е 100... Тя влиза в тези 100 метра. Ама 100 не е от морето. Той е от края на пясъчната ивица. Разбираш ли? А пък тя пясъчната Оттам ивица почва е... да се мери. Оттам почва да се мери 100 метра. Те го извиниха през 2014 Къде малко по-назад се вижда втората зона, втората синя линия и пише граница по зона А. Аз точно това го гледах, нали? Нали, долу е първата синя линия, откъде се мери, нали, в дясно, а в ляво на картите, докъде е зона А. Да, тя хваща част и от... От бараки, които са и от следващите сгради. 2014 го промениха. Беше преди от водата. Морското ниво. А сега вече го направиха от края на пясъчната ивица, там Джуни, каквото и да е, там влиза и влязаха по-новата сезона. И там вече са тия параметри съответно, които си ги записали. Не всичко е така, както каза господин Жечев, най-вероятно доста хора ще се възползват от това и ще си... Които имат собственост на земята. Да, биха си закупили терен, с това биха променили статута. До сега не го правиха, защото... Защото не може да се направиш. Защото нямаш общо свойство. Точно така. Министерството на земеделието и горите не процедира такива промени, които там където няма процедиране обществени план. А държавните такси също останаха толкова високи. За държавната такса е много коментирам тук общинските. Да, беше много висока държавната такса от горски фонд да се изкара и да стане. При положение, че 400 квадрата, едва ли ще е колко. Беше около 50 лева някъде близо на квадрат. Няма значение. Добре, Следващия път ще помоля просто малко по-подробно, за да не губим време, като си ги изчетем. Като не бъдат дадени материалите, мисля, че всеки е достатъчно грамотен. Просто да по-бързо да преминаваме по време на комисия. Само одобряване на Да, задания. разбирам. Да, и след това последва и други, като гледам отдолу, какво трябва да има. Подробния устройствен план се придружава от планове, схеми, комуникационно, транспортна мрежа, снабдяване и т.н. Които се одобряват едновременно. Може председател на комисията, аз мисля, че умишлено не се даде тия материали, за да може да има тема за дебат, че го има. Не, умишлено са дадени, за да няма бумащина в размножаване. Но трябваше да са тук, може би Червенков не е предположил, че отсъства днес заради препусната. Така. Ще ви го коригираме, за да... Така, благодаря ви, колеги, за разискването. Да преминем към гласуване. Който е за, може да гласува. Против, въздържали се, няма. Благодаря ви. Точка 6. Докладна запис относно годишен отчет на местната комисия за борба с
обществени прояви на малолетни и непълнолетни, която е пред нас. Този доклад беше наистина лично на мен интересен. Само предполагам, че вие ще... Искам само да попитам тази местна комисия от колко човека се състои. Не знам защо на не... Добре. Тя е тук към администрацията, нали така? Не, тя е към община Шабла, но не към общинска администрация. Местната комисия по принцип, по заповед на кмета, се състои от 7 члена. Има един секретар, който се назначава от кмета, аз съм секретар, и един председател, който по закона за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни е заместник кмет, икономическо развитие, и той е нашия председател. Това си е по закон. По-големите общини, извинявам се, по-големите общини имат щатен председател. Да, общини. На заблок. Да. Но сме 7. Те състава на комисията, това е пленарен състав, който би трябвало да взема решения за определяне на обществени възпитатели или някакви други важни решения, които засягат организационната работа на общинската местна комисия. А пък иначе работещите в местна... Мога да кажа кои са членовете според заповедта на кмета. Да. По закон в членовете трябва да има представители на образователните институции, представители на полицията и съд и прокуратура, ако има, ни нямаме. Така че в нашата комисия имаме по един представител на двете училища, имаме един представител на ЦОП Шабла, имаме един представител на полицията, един представител на общинска администрация и сега кои са другите двама? Председателя? Не, общо са 7, ама после след 7-те има секретар и председател. Не мога да се сетя кои са другите двама. Мога да сляза долу, за да взема... Социални. Да, Мария Дончева от Закрила на детето във Варна, да. И още някой, защото се сещам. Да. Детска педагогическа стая нямаме в Шабла. Йорданка Радева винаги присъства на възпитателните дела. И всъщност това са хора, които трябва да участват, да съдействат. Това им е идеята да са членове на тази комисия, но конкретната работа на комисията за мен също е нова, т.е. нова като другата местна. Така, въпросът е, че основно местната комисия работи възпитателни дела. Моят опит от година и половина е, че възпитателните дела са такива, по които имаме прокурорско постановление. Прокурорът е постановил за някакви малолетни и непълнолетни, които могат да бъдат съдени от съдия, да се заведе възпитателно дело към местната комисия. Но се оказва, че от обученията, на които ходих, участвах, се оказва, че в повечето местни комисии, за които чух, за работата на които чух, всъщност превентивната работа е основната. Работата по превенция на противообществените прояви и в този смисъл има голяма част от доклада за такава превентивна дейност. За образователни програми, културни програми, спортни програми и други програми за превенция на различни рискови поведения, наркотични вещества, трафик на хора, сексуални и други проблеми. Така че по отношение на превентивната дейност има какво да се желае и аз лично смятам, че през тази година, която сега започна, ще имаме следващия отчет, ще бъде по-богат на превентивни дейности. Иначе формата на отчета е формата, която Централната комисия, всички местни комисии
се обединяват от една централна комисия, която е към Министерски съвет. Тя също има подобна структура, състав, секретар и председател, който е заместник министър-председател. И този отчет, формата е създадена от секретаря на Централната комисия. Предполагам, че колегите това са видяли, защото Нали? беше малко интересно. Да, но просто аз лично прецених, че няма смисъл да го променям като доклад за предкмета и за предобщинския съвет, защото пък от друга страна това си е основа и си е структурирано и да. Колегите, аз понеже виждам, че тук са отбелязали сте като теми проблеми във втори, трети, четвърти клас. Да. Има 3 срещи са проведени. Да. Единствено има проблеми с 2 деца се описват в консултирани деца за брой консултирани деца за асоциално поведение 2. Брой консултирани деца за насилие между деца 2. И на другите графи нямаме нищо. Консултиране за употреба на наркотици няма в общината, няма консултирани деца за употреба на алкохол, консултирани деца за употреба на тютюневи изделия. Това значи, че нямаме никакви. Не знаеш това. Значи, че нямаме сигнали. Нямаме сигнали. Да. А с децата в училището къде стигнахме, там сигнали колкото искаме, нали? Сега, по принцип, всяка, не знам как ще прозвучи, но всяка работа се иска някой, който да я свърши. През края на април на 24-та година общината сключи договор с един обществен възпитател, който идеята е да започне точно този тип работа. Срещите с... Освен това, сигналите... Днес имах разговор с училището, че ние нямаме такава култура да подаваме сигнали, да искаме помощ. Тоест, това е един процес, който по принцип трябва да бъде малко разработен. И това поисках от училище да ни изпращат официално сигнали, по които да работим. Това, че има отписани деца да ходят да учат това на... За съжаление, това с тези деца, които са отписани от Чабла и са записани... Те са по тези причини. Те са от тези причини, обаче, ако вие имате някакво предложение конкретно, бих го приела. Не знам как да коментирам и как да отговоря на забележката ви, че са по тези причини. В смисъл с училището работили се, за да не се случват точно това деца от Чабла. Какво значи да се работи обаче? Конкретно първо, второ и трето, какво да се направи? Вие виждате какво е направено. Да, резултат е. Това не е упрек към вас. Може да се намеся в разговора. Работата на местната комисия е малко над това ниво, за което си говорите, между работата с училището, какво се върши в училището. Ако проблема стигна до там, че не може да бъде оправен там, тогава стига до местната комисия. Нивото е, да кажем, едно нагоре с по-сериозна тежест и с по-сериозни мерки, ако трябва да се стигне до там, че да бъдат предприемани такива към някои от децата. Така че нещата не са толкова в сферата на комисията, ако няма нищо свършено преди това. Ако има достатъчните, както каза и Нели, и сигнали и други неща, ако има предварителната информация, стигне се наистина до мерки на комисията, които са точно и конкретно за определени лица, тогава вече комисията трябва да заседава и да решава проблема. Превентивната работа не е толкова работа на комисията. Превентивната не е, по-скоро предварителната работа не е толкова работа на комисията. По-скоро тя решава нещо. Превентивни дейности, които има описани, те са работа на комисията, но те касаят цялото общество. С родители, с деца и така. Те не са по сигнали. Превенцията не е по сигнали.
практика официални сигнали в комисията извън постановленията имаме един. Ако се смята, нали, че има или какъв си проблем някъде с проблемно дете в училище в 3-ти клас, не е работа на комисията да отиде да се намеси да го реши. Трябва първо да се го реши училището с социални, с други. Ако се счита тогава, че няма възможност или детето проявява такива и такива не свързани с нормалните порядки неща, тогава вече комисията трябва да се събери и да реши да разгледа този сигнал, който е подаден от Точно такъв беше разговора ми днес в училището, да ни подават такива сигнали официално обаче, писменно. Защото аз няма как да поискам да се срещна с детето Хикс, ако нямам основание на това. За това, нали? Не мога да отида в училище да кажа: ей, малкият, ти не слушаш. Нали? В днешното общество всичко е подредено. Може ли и аз само да се извинявам се? Подаването на сигнала е основание за започване на проверка, не за започване на работа на комисията първо. Защото комисията почва работа, когато установи определени нарушения, които са записани в закона. И тези нарушения или ги установява полицията с полицейска проверка и с прокурорско постановление, или с тази проверка, която извършва комисията. Трябва да попада в някаква обхвата. Не може да попада за дребни неща от рода на дребно поведение в училище, което е невлизане в част, нарушаване на дисциплина този вид, което не се третира като вид престъпление. Това идеята е, че тук нещата са малко по-тежък смисъл. И тези решения, които са на комисията, те не са пожелателни. Те са задължителни. Както за учениците, така и за родителите. Много интересна част от работата на комисията е статута на обществения възпитател. Много работа може да се свърши от обществените възпитатели. Това, което към момента имаме като опит, е много по-рано, ако получаваме сигнали. Обществен възпитател, ако влезе на време в един проблем, може да го реши с малолетния и с родителите, без да се стига до някакви мерки на комисията по-сериозни. Да, комисията може да взема решение и не за наказателни мерки, а да помага на родителите в отглеждането на децата. Имаме две такива решения за две такива деца и се работи с родителите, и то е много кратък срок, а то при работата с деца и с родители не става от днес за утре. Тоест не мога да кажа, че някакъв резултат видим има от тази работа, но се работи от ноември. От ноември се работи с едните родители, от декември с другите. Много е кратък срока, за да може да кажем, че има. Но това ни е целта, да разширяваме дейността и да се работи с повече деца и с повече родители, защото наистина виждаме, че има проблеми и тези проблеми ще растат като лавина. И имаме отговорността и желанието да работим по тези неща, просто ние също се учим. Ето сега предстои едно обучение за обществени възпитатели. Опитваме се да си намерим място. Аз се спомням, че около празника, около 19 декември, вие казахте, че се оформя стая или кабинет, място, където да заседава комисията. Това е намерението. Вчера пак разглеждахме тази малката стая, която гледа към площада в читалището, която е празна. Нагласата ни е да я оправим, да сложим вътре някакви такива модулни масички, столчета и да започнем там да са срещите с децата. Кабинет. И също така другата цел, която аз лично съм си поставила, да работим с деца точно по тези програми, за които ви казахте, тук няма наркотици, няма насилие, няма такива неща, но искаме да ги запознаваме с тези проблеми, защото много пъти, може би, самите деца не са много
наясно, че те са въвлечени в такъв или друг проблем. Искаме да работим по това, но постепенно ще бъде. Искаме също да направим група от деца, които ученици обучават ученици, да влизат часове на класа по тези теми да говорят. И това са неща, които ще станат във време. Защото този проблем настъпва. Дали го виждаме, дали аз не ви обвинявам в нещо. Просто коментирам, защото имаш деца припаднали в училище, след това така. Много неща. Всеки ден се случва нещо неприятно и аз за това казах, можете да ни информирате, пък ние също да се опитаме да положим някакви усилия. Аз не знам дали тези усилия ще са ползотворни, но може трябва, че цялото общество трябва да. Освен това, родители. Точно така. Освен това смятам, че цялото ни общество е неподготвено. Съпричастно трябва Да се затваряме очите и да търсим вина в определено. И за това, че сме неподготвени, се стига и до там и да се отиват деца от нашето училище. И моята цел е и с родители да работим. Ама за сега просто подготвяме неща, нищо не мога да кажа. Да, имате официално колко деца са напуснали? Да отидат в Каварна заради. Аз знам за две. За какво никой не може да я каже. Моля? За какво? Да, е обществено. Но по принцип, може да се върнем до сериозността на масата. Да, само две деца. Не знам, аз от лични разговори и нямам официална информация. Беса, разбрах. Благодаря. Благодаря, госпожо Рачева. Така, колеги, предполагам, имате ли други въпроси? Ако не, да преминем към гласуване към тази докладна. Още веднъж благодаря, госпожо Рачева. Който е за, може да гласува. Против, въздържали се няма. Така, колеги, преминаваме към последната докладна от нашата комисия. Докладна запис от изпълнение на проекта за допълнително споразумение към споразумение за партньорство за подготовка и изпълнение на дейностите и мерките от одобрената концепция за интегрирани териториални инвестиции Варна, град отворен към морето, културен, туристически, образователен и здравен център, грижа за хората, двигател на устойчивото развитие в Североизточния район. Така, докладната я получихме. Бъркам нещо, това Аз не бъркам нещо. Ако мога да поясня за докладната. Тази докладна беше приета, решението бе взето през декември месец. Сесията, която беше декември. Но единствено в точка 5 на решението, след изброяването на двата обекта, в края на изречението, където пише няма да бъде променен срок, пише до 5 години, а трябва да бъде написано не по-малко от 5 години от датата на получаване на окончателно плащане към бенефициента. Тоест устойчивостта започва, 5-годишния период за устойчивост започва да тече от получаване на окончателно плащане към бенефициента с начало. Да, извинете, точка 4. Не, по-малко от 5 години, то така е. Ние мисля, че нещо коментирахме в тая. Да. Мисля, че имаме прието решение с това разминаване. Защото ако е до, може да се счита и 1 година, и 2 години. Мисля, че аз тогава задавам въпрос. Добре. Това е единствената програма. След като се съгласувахме, ревизията посъветваха не да вкараме на много докладната промяната, отколкото да се прави промяна. Имаше дебат. Имаше дебат. Аз ви отговоря, госпожо председател. Спомням си и за това сега. Даже ви казах, всички следват от 5, минимум 5 години. Така е, така е. Ето, че точно за да не. За тия думи. Значи по-често трябва да се слуша на вас. Благодаря ви, колеги. Благодаря на господин заместник кмета. Колеги, който е за, моля да гласува. Въздържали се, против няма. Благодаря ви. С това ще на дневния ред на комисията за устройство на територия и благоустроен закон 6 мерки, екология и туризъм. Какво остане първата? Комисия ми тя... Да. 3 часа. Да. 3 часа, даже с 3. Започваме. Започваме с Комисията по управление на общинска собственост, икономическа, инвестиционна политика и земеделие. Давам думата на господин Спасов, нейния председател, да проведе заседание на комисията. Благодаря, госпожо председател. Дякую, ще ме да
Колеги, комисията от 5 члена присъства на 4, има форум, може да се проведе на заседанието. Ще ви чета дневния ред, който се състои от 4 точки, а именно докладна записка относно изпълнение на програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година. Докладна записка относно годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година. Докладна записка относно продажба на имот частна общинска собственост за град Шабла. И още една докладна записка относно продажба на имоти частна общинска собственост в град Шабла. 4 точки. Имате ли някакви предложения, коментари по дневния ред? Комисията няма. Главаме гласуване. Ако е съгласна така за дневния ред, може да гласуваме. Започваме работа с първата точка, а именно изпълнение на програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2024 година. Тук е описано приходите от съответните пера, а именно приходи от наем на земеделска земя и пасища в терени в регулация 2024 година 480 хиляди лева, 786,80. Събрани наеми от всички действащи договори за обекти и жилищни са в размер на 63 709 лева 98 стотинки. Приходи от ключни договори за общински концесии в размер на 7680 лева. Общите приходи, това, което изборих, са 552 176,78 стотинки. Общо реализирани приходи от разпореждане с общинска собственост и сервитути са в размер на 325 622,36 с включен ДДС. Колеги, всичко е описано като брой договори. Може би тук по-интересното, за което може да обърнем внимание, е изпълнението на програмата за 2024 година в частта си постъпени искания на физически и юридически лица за закупуване на общински имоти, които са посочени тук, че са 18 на брой, но голяма част от тях не са се явили на търговете. И тук е описана и сумата, която е очаквана от въпросните търгове, а тя не е малка. Именно 235-353 лева. Аз тук само бих искал да попитам, постъпили са в отчетния път 18 искания на юридически лица за купуване на общински имоти. Една част от тези не са явили на въпросните търгове или това е статистиката за всички, които не са се явили, а са пуснали заявления за купуване на такива. Тоест 18 какво е? Аз да отговоря. Да. Искане. Да. 18 са общо исканията, които са постъпили за закупуване на имоти. Тъй като бях болничен, отсъствах, колежката ми е изготвила сама отчитат програмата. Искам да вметна само, че има една допусната грешка, тъй като не е взела предвид моят търг от началото на декември месец. Сумата от приходите, които трябваше да очакваме от търгове, тази, която виждате като 235 на ния вилица, трябва да бъде малко над 650 хиляди. Без ДДС. На които не са си явили. Да. Аз би ги обявил. Така че годишната програма, която бяхме заложили в началото на миналата година, предвиждаше продажбата на този имот, който ясно да за кой става въпрос срещу завода, който мислехме, че ще успеем да реализираме продажба. И от там се получава тази огромна разлика от предвиденото. Значи той не е включен. Да, той не е включен, просто не го взел в предвид, тъй като е вадила общо взето нейните суми от търгове, на които не са се били кандидати. Равносметката е, че общо взето 50% от желаещите да закупят нещо не се явяват после на търговете. Затова миналата година с промяната на наредбата за таксите карахме и такава, която е в размер на 60 лева само за пускане на желание за инвестиционно намерение.
т.е. поне част от оценката да можем да се заплатим, тъй като не правим разходи, които в някакъв момент се оказват неоправдани. Нематериалните дълготрайни активи може да направи така впечатление, че е доста като сума. Само за тая година, така от две от трасета на електропроводи. Това са прокарване. Иначе, реално тия, които са като масови случаи в месеца, може би има 6-7 прокарвания, те са с размери между 50 и 110 лева. Което не може да направи също така сума 50 хиляди. Наемите има суми, които не са събрани, но не са на фона на всичко, което е събрано като размер 550 хиляди, може да се каже, че са доста по-нищожни. Най-вече земеделската земя, тази, която прави голямата цифра. Има някакви други въпроси, друго не мога да се сетя какво да вметна, но... Аз имам един въпрос. Желаещите да закупят терени пускат при вас въпросните молби за инвестиционни намерения. След като не се явят на тези търгове, коментират ли пред вас защо не се явяват, имайки предвид дали са завишени цени, каква е причината? Като сега не интересно за нас. Причините може да се разберат на два вида. Единият е, че очакват цените при общинските имоти да бъдат много по-ниски, даже излезайки в стаята, питат каква е тарифата за продажа на общински имоти. Не съм наясно, че това вече става в пазарни оценки. Но все пак има някаква яснота във времето назад, като си не са реализирали. Те са такива. И пускайки инвестиционното намерение, другото след това е периода, в който те трябва да изчакат, за да закупят общински имот. В повечето случаи са хора, които имат пари, които желаят да изкачат на момента. Ние не можем да го предложим като възможност. Това бавната процедура, която има между едно решение, всъщност едно инвестиционно намерение за закупване на такъв терен и реално придобиването на Толкова. Колкото и да бързаме, дори приоритет да поставяме на нещо. Дори да са напълно изрядни документите през започване от инвестиционното намерение на там. Тъй като е ясно, че на много имоти не са изрядни, налага се да правим купове промени, т.е. период се удължава повече. 3 месеца е възможно най-кратко. Само от обявяването на търга до заплащането на сумата и изключване на договора минават около 2 и съответно с вашето решение изчакване за обжалване още един. Месец. Общината никой не е върнал, който е поискал, аз не помня общински съвет. Не е така, връщаме. За земеделска земя връщаме. Аз говоря за общински съвет, това се написа в регулация. Но общински съвет, доколкото се спомня през годината, не е връщал нито едно инвестиционно време, което е било поискано за закупуване на терена. Така че ние сме реагирали както адекватно. Това е идеята, тези имоти да носят някакви приходи. Веднъж за средства, после да се застроява строителни разрешения, данъци, пък и да се заселва района, защото най-големият проблем е демографския. Така, колеги, имате ли въпроси? Нямате предлагам на гласуване. Който е съгласен, няма да гласуване. 4 гласа за. Няма. Приемаме изпълнението на програмата. Така, преминаваме към следващата доклада. Годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година. Колеги, знаете, че на началото на всяка година ние приемаме такава програма за разпореждане с имоти общинска собственост. Тук много подробно е изготвена програмата с определените графи, продажба на земя, очаквани приходи, ликвидиране на собственост, очаквани приходи, имоти, които ще бъдат подадени под наем, в съответните землища и са описани всичките землища и съответно сумата, която е очаквана като приходи от наем на земеделска земя, пасища и мери, съответно съответните землища на съответните села,
с имотите, квадратурите, категорията на земите, на пасищата и съответно очакваните приходи. Много подробна и описани съответно Рафалсма спорни имоти. Както всички знаете, програмата е отворена и много пъти през годините не е допълвана, защото няма как да се знае какво е инвестиционно намерение, ще постъпи в общинска администрация. Имате ли някакви въпроси? Много е подробна. Много от имотите си присъстват и в предишни такива програми, които не са били реализирани. И си прави справка, всичко е наред. Имате ли въпроси? Пожелавам нещо успешна работа на служителите на тази служба. Те са И всички имоти, които ще имат допълнително да се реализират наистина. Аз, често да ви кажа, защото ви зачитам тези решения през последната година, особено последната година, почти всичко влиза с допълване на програмата за управление на строежни с имоти общинска собственост. Тук има много ликвидирания на съсобственост. Няма как да бъдат включени. Те ликвидиранията са страшно много. И даже не знаем, че имаме собственост имота. Не знаем, да. Докато не се обадят. Да. Росен ги Ще знае. имат разминаване. Росен Василев ги знае. Знае и ги предвижда. Света по червено. Така го света, да. Така, колеги, няма въпроси. Предлагам преминем към гласуване, който е съгласен да гласува за. Против, въздържали се няма. Преминаваме към следващата доклада. А именно продажба на имот, частна общинска собственост в град Шабла. Както за ремонт 83 хиляди месеца, точка 503, точка 412 с площ от 1434 метра по кадастралната карта на град Шабла. Има изготвена пазарна оценка от инцидентен строител в размер на 45 690 лева без ДДС. Миналата година беше отново по същия начин. Господин Жеши ще каже повече информация. Аз точно не мога да кажа дали има допълнително внесено инвестиционно намерение, но предполагам, че поради тази причина е пуснато на карта. Наистина не съм запознат, казах, че не съм бил гласувал тези доклади. Предходното инвестиционно намерението беше внесено преди 3 години, когато стигна до този кръг. Тъй като се оказа, че съседът е налязъл в нашия имот. Може да се прави един път да се оправят разлики. Беше там чудна история, докато се изчисти това нещо. А то първо беше и с отстъпено право. Точно така, имаше и отстъпено право. Да. И беше нещо, което минава някой, което ще Да, се среща. Благодаря. Знам пекато. Зато пекато, да. Улица Мургаш, старата Мургаш. Мургаш, където Ана Христова е. Точно до Дали полицая, Въпрос няма. Тогава имаше на Цоно Пенев. Мога да ти кажа коя къща беше, но по тази улица е... Взете ми къща. Тук е така. Ама то беше дадено. Беше дадено тук. Значи УПК, той е пресечен. Където става вляво. Така. Вървиш наляво първата пресечка след УПК, веднага вдясно е. Да. Това е гол имот, само за Там не съм. година. Не е лош имота, не знам. Кой е казал, че е лош? Прекрасен. Прекрасен. Имате ли въпроси, колеги? Не. Някой иска нещо да каже от общинска администрация? Ако няма, предлагам да преминем към гласуване. Който е съгласен да гласува. Против, въздържали се, няма, че гласа за. И преминаваме към последната договорна продажба на имоти, частна общинска собственост в град Шабла. УПИ 3, 4 и 5, квартал 14, с идентични номера 83 17, точка 503, 3067, 3068, 3069.
и съответно пазарните оценки. За 3067 е с площ 702 квадратни метра и сумата е 21 395 лева без ДДС. За имот 3068 с площ от 704 квадратни метра по кадастралната карта на град Шабла. Сумата е 21 450 лева без ДДС. И имот 3069 с площ от 740 квадратни метра по кадастралната карта на град Шабла. 21 755 лева без ДДС. Идентични са, разминават с някакъв друг пазар. Тук. Но същото е. Свободни са доста време. Ама смисъл няма инвестиционно, просто ги пускам. Има. Има ли? Има желаящи. И за трети? Да. И за трети, да. Тук са сигурно има желаящи. Има желаящи и за трети. Ама само да попитам, 3 отделни за трети или един за трети? Трима отделни за трети. Браво. Аз дори съм водил няколко пъти хора, които имаха интерес просто да видят имотите, но те реално не са пускали до сега инвестиционна намерение. Където да напишем? Значи на едната скица е добро за 7 кота. Да. Това ми направи впечатление. Това са грешки в кадастъра. Грешка на кадастъра. Защото те вървят един след друг трети имота. Всичко е там посочено. Цялото СВС се води на улицата на Димо Стоеше. кой не е Димо Стоеше. До детската градина. Грешка в кадастъра. Това е на... Детската градина е Марица. Да, казвам, че цялото стопански СВС двор, който е горе, се води. Нека да се работи вътре. Не е в наш. Може да пишем число, да кажем, че има грешка. Не е съществено толкова, предвид това, че просто трудно се ориентираме. по акта за собственост на улица Мургаш, така, се ориентираме правилно. Не, вие не мога да сме. Господин Жечев ще се ориентира. Не мога. Аз за това извинявам Така, се. улица Втори име Така, и улица Добруджа, кръстовище. така. Оттам наляво към пекато. през поляната. Покрай стадиона в градата горе. По оградата на стадиона. Оттам започва улица Мургаш. Тя в момента, ако сте обръщали внимание, е започната с бордюри. Оттам започва улица Мургаш и продължава до гробище. Край този имот, който преди малко гледахме, край оградата на стадиона и стига до там. Да. Тия са с лице към улица Мургаш. Тя не е покарана, първо трябва да е покарана. Тия имоти падат се зад синята. Синя, точно зад синя. Ами ние за това там не сме ходили, никой от нас. Ма тя улицата е няма. Що се случва? Няма че не гледа. Да. Апартаменти. И се Да, ама- опитваха се го... Малко, нали, всеки ти какво казах ти? Че не е прокарана. Ако тези терени се реализират, Ще я прокараме. Те са ги видяли на място. Проходимо е. Ако ние не сме ходили, може би хората са ходили. Проходимо е само трябва да се това насочи. е- Но пеше добре. трябва да се имат предвид. Тази година още. Жечев е излиза на там, че Това е доктор Костов Съседни на Не, него. не, ако се съседни на реализират него имот. Съседни, да. Да, Три се съседни. ориентирам. Искат за въвладение да правят нещо, ще кажат няма улица. Ще има ли? Казвам само, да го имам предвид. Добре, колеги, На Те вас ще сте са хората от улицата. 93-та година са собственици, тази година ще им правим улицата. Ако беше написал някой сината къща, ще То малко чакалирано изглежда. не, по-скоро ако имаше една скица в по-голям мащаб. по-голям мащаб. Да. Ами предлагаме го следващия път. Само да кажем, че този квартал е разработен 94-та година. И тук е насочено. И от Да. 2021 насам има страшен интерес. Тогава нямаше никакъв. Старите гробища. Точно това ще да питам. Нали, Не, може Ориентирано, да. да кажем. Тук трябва да има път. Има ли да Гробища бъдат не за са. младите семейства? И аз също и викам от тази страна, от тази страна. Точно Това е- Това не е важно. Или били Не е са важно. там. Господин не казваш ни как. Не е важно. Аз съм живяла Основи. там, през тях. Доктор Слава съвсем да Така, колеги, имате ли някакви допълнителни въпроси или коментари? Одобрявате ли тези терени да бъдат пуснати на търг? Нека да се ги купят хората. След чутата информация, аз също одобрявам, предлагам да гласуваме. Който е съгласен, моля да гласуваме. Против? Въздържали се няма. Колеги, благодаря ви. Комисията изчерпва дневния ред.
това и Свърши времето.